Здравейте! Аз съм Владимир Димов. В момента се намирам в град Пафос, на остров Кипър. В момента тук живея и работя. Аз съм човека, който публикува тази реклама, тази невероятна програма. Искам да ви кажа, че се заслужава един човек, който се занимава с мултилевел маркетинг или с какъвто и да е друг бизнес и е жизненно важно за него да има голяма аудитория, да представи пред един много голям брой хора своя продукт или своя бизнес или каквото е избрал да покаже, че е необходимо да притежава такава програма за автоматичен постинг в групите във Facebook. Искам да ви кажа, че програмата е създадена на два основни езика. Това са английски и руски език. Последствие ще бъде обновена и на български език, и на още няколко други езика. Това не е никакъв проблем, но за момента това са двата основни езика. И докато аз ви говоря и правя този клип за вас, да видите за какво става точно на въпрос, виждате, че ми е заредило за момента поствало е в 103 групи. След натискане на бутона Старт на самата програма. Виждате как работи. Аз не правя абсолютно нищо. Не преминавам от една група в друга група или търсене на една група на друга група, на постване, на текст, на картинка или на каквото и да е. Програмата има доста големи възможности. Може да публикува в неограничен брой групи във Facebook. Другата възможност е, че може да публикува само текст, може да публикува само картинка, може да публикува 1, 2, 3, 4, 5, 10 картинки. Картинката трябва да бъде в JPEG формат. Ако си закупите тази програма, ще ви дам и обучителни видео как всичко става. Много е практично. За няколко минути си настройвате програмата специално за вас. Ако е необходимо, аз ще ви помогна. Не е никакъв проблем. Натискате бутона Старт и вашият продукт се рекламира автоматично. Можете да си четете книга, можете да си гледате телевизия, може да се занимавате с каквото намерите за удачно за момента, докато тази програма върши работа вместо вас. Виждате сами, аз не правя абсолютно нищо, само ви говоря. Виждате как тази невероятна програма върши всичко вместо мен. Това е, което исках да ви покажа, да видите с очите си, че работи. И аз съм много доволен от това, че притежавам тази програма, защото върши много ценна работа за мен самия. Когато отида на кафе, моят лаптоп работи, мога да легна дори да си поспя няколко часа, докато тя изреди всичките ми групи, защото те са над 470 групи. Не е никакъв проблем да публикувате в 1000, 2000, 3000, 5000, 10 000 групи, стига да издържи лаптопа ви или настолния ви компютър на работата, защото това се отварва на самата машина. Но няма никакви проблеми. До момента тя не е толкова тежка програма, всичко е наред. Виждате, зарежда се картинката, зарежда се текст, публикува се автоматично, търси следващата ми група, намира, публикува картинката, текста и така, докато не свършат групите. Всичко е много лесно, всичко е много просто. Въпросът е дали искате или не искате да притежавате и вие такава програма. Много добре знаете, че
Губите страшно много време при постването си на ръка. Търсите групите, копи, пейс, търсите си отново групата, тя вече са се разбъркали групите и аз съм поствал така преди време на ръка. Знам за какво става въпрос. Ето, виждате, докато се публикуват, вече има и харесвания, и клиенти, имаме вече и 3 съобщения и така нататък. Нещата вървят. Бизнесът върви. Тази група много добра, 10 795 участника. Имам и групи с по 15 000, 45 000, да не ви казвам, че най-голямата ми група е 55 милиона и така нататък. Но да не ви губя повече времето, виждате нещата. Програмата работи, за вас не знам. Мога само да ви пожелая успех в бизнеса или начинанията, с които се занимавате. Ако искате да си закупите тази програма, пишете ми на скайпа, пишете ми във Фейсбук. И всичко ще се случи. Желая ви успех и до нова среща!